кавалджията на планетата. Ни повече, ни по-малко. Здравей. Така те наричат нашите списания. Здравейте, Ал. Добре дошъл в студиото на телевизия Ден. А списание Newsweek през 95-та година те нарежда сред най-талантливите музиканти на Източна Европа. Тяхна си работа. Тяхна си работа, да. Това за кавалджията трябва Нелчо. Той е отговорен за това. Така ли? Да, понятие. Той го измисли 90-та година, като свирихме за първи път. Да. На някои хора им е неприятно и ако нали, искат да правят някакви класации, нека към него да се обръщат. Той е човека, който титулова. Компакт диск. Какво означава това? Това е една много добра продуктивност. Че доста съм устарял вече. Устарял? Трябва време, за да се натрупа такъв материал. Не, не, разкажи с думи прости как се постига 10 компакт диск. Срещнато по пътя, това е последният ти диск в тандем с Йордан Радичков. Да. Музиката твоя? Да. Текста на Йордан Радичков? Текстовете вътре са във вид на малка книжка е опаковката. И идеята беше заедно с нашия общ познат, мой приятел Марио Кръстев, известно име от документалното кино, да направим този компакт диск, като така в процеса на работа дойде идеята да е нетрадиционна опаковката и накрая тя да има вид на книжка с творби на съвременен наш писател и веднага дойде името на Йордан Радичков. Много приятно е човек да общува с него. Да. И пречистващо. Йордан Радичков е по-възрастен от мен, но ние сме съвременици и аз съм щастлив, че времето ни е засякло и че аз съм живял заедно в определен отрязък от време с Байордан и че по някакъв начин съм погълнал от неговата магия. Непрекъснати пътувания из България, понякога зад океана, записи на касети, концерти. Има ли нещо, което пропускам от ежедневието и живота на артиста Теодоси Спасов? Ми да. Например? Сутрин ставане, вечер лягане. Да. И хаотично борене с проблемите, както всеки българин. Нали, конфузии, недоволство, радост от постигнати малки такива победи. И това е. Да. Да, това е ежедневието. Искам да отделим малко време в нашето общуване за Аполонията и проекта Балкански коне. Какво са тези две неща за тебе? Аполонията, да, тъкмо на време сега да. Отваряме дума за Аполонията. Ще имам участие с едни мои приятели от Бруклин, които миналата година не можаха да дойдат. Идеално. По организационни причини от американска страна.
тази година пристигат. Те са един квартет, който носи името Парадокс Трио. Аз ги познавам от преди 4-5 години, когато за първи път се срещнахме в Нью-Йорк и вина за това има Георги Дончев, басиста, който е известен на българската публика. По-късно вече, когато работих с Riverdance, аз прескачах и свирихме късно вечер по джазови клубове, известни джазови клубове в Нью-Йорк. Много съм щастлив, че те най-после ще дойдат в България, за да се потопят в истинската атмосфера на тази музика, която от дистанция познават. Аполония е един мулти-арт фестивал, на който човек може да в рамките на 10 дни да се отпусне в ръцете на изкуството, да слуша музика, да гледа театър, кино, изложби, да се среща с приятели и да обменя идеи и като се върне в своя град след Аполония да започне новата си тема, новата си серия за работа. Каква стойност имат наградите в твоя живот, в живота на артиста? Ти си носител на Аполон, на музикант на годината. Пожелавам на всеки да получава награди, защото наградата е един стимул за да продължиш напред, да видиш, че си забелязан, че си оценен. Балкански коне. Балкански коне е една чудесна идея, която се роди преди вече две години ще стана. Штура идея, луда идея, наистина. Да, ами в един разговор с Красимир Желязков, аз по това време работих в Нью-Йорк, той ме покани да създадем някакъв проект, който да включва изпълнители от съседните държави. И така, с моите познанства, които имах по това време и някои търсени, които нали, почти станаха случайни открития на членовете на Балкански коне, се събрахме Тамара Обровац от Хърватско, певица и флейтистка, Коста Стеодорова от Гърция, басист Владко Стефановски, китарист от Македония, Сани Илич от Сърбия, пианист Хакан Бешер от Турция, перкусионист, Емил Бокур на Най, който свири на памфлейта, Най от Румъния. По-късно дойде Стоян Янкулов и така се създадоха Балканските коне, имахме концерт. За мен Теодоси Спасов е самата музика. Казва Олга Камбурова, самата музика. Сега излиза, че аз като седя тук с тебе и общувам, аз общувам с самата музика. Не знам. Отзив от концерт в Колумбийския университет май 99-та година. Работата на Теодоси Спасов с Кавала е не само гениална, тя е брилянтно виртуозна. И още, умът ми е завладян от пълнокръвните тонове, идващи от този инструмент Кавала.
И накрая, след шоуто, погледнах този изумителен инструмент, тръба, приспособена за устата, с дупки, общо взето една изумителна, една впечатляваща вечер. Друг отзив. Спасов не само надува кавала, много накара да стене и да плаче. Още един отзив. Става дума за рибата, се моли за дъжд. Отзива е на Пола Кирман. Рибата е огледален образ на градския живот на София. Напомня индиански и американски фолк мелодии. Този успешен експеримент завършва с спокоен тон на градски звук на фона на спокойната красота на българската природа. Нещо да кажеш по този въпрос? Искам да те попитам, ти добър слушател ли си? Не мисля, че съм. Да, защото някой е казал, че преди да бъде човек добър музикант, той е прекрасен слушател. Аз с годините все повече обичам да слушам, а не да говоря. Нали, да слушам разкази, отколкото аз да говоря. Или да слушам музика, отколкото аз да свиря. Да. Защото това е голяма наслада. Ако пък имаш и разказвач срещу себе си, ти се отнасяш на други места. На едно място ти казваш, ако някой в фолк училището ми беше казал, че ще свиря джаз, щях да му се изсмея в лицето. Да, абсолютно вярно. Аз не знаех какво е джаз изобщо. Не знаех какво е Людмил Георгиев, Симеон Щерев, Милчо Левиев. Те бяха извън моя кръгозор и не означаваха нищо за мен. Аз имах други личности, които следях. Те бяха от българската традиционна музика, от българската народна музика. И вече, когато отидох да следвам в Пловдив, тогава потока на фолклор и потока на класическа музика се сляха в един. Тези имена, значи Милчо Левиев, Банана, Анатолий Вапиров, аз споменам. Анатолий Вапиров, да, той е по-късно пристигнал в България, но Людмил Георгиев, аз споменах Людмата. Не случайно тези имена, да. Защото или Веселин Николов, например. Да. Това са хората, нашите патриарси на българския джаз, ако мога така да се изразя, защото някои казват, че джаза е американска музика, но джаза е музика. Това е музиката на свободата. И още малко по този въпрос. Тео, кои са истините, до които ти достигна без помощта на критиката?
в изпълнителско отношение? Ми основната генерална истина е свири си музиката. Тая гледна точка ме интересува трансформацията на кавала от народната песен към джаза. Това, което е в последно време, твоята стихия, твоята сила. Не можеш да се кажеш, защото аз кръстосам от жанр в жанр и се създавам интерес за самия мен. Защото ако се застопориш само в един жанр, рискуваш да се изчерпиш бързо и да си влезеш в някакъв път, от който излизане няма. Пътищата стигат до кръстопътища и там може човек да поеме в друга посока. Така че кавалът е инструмент, който ми даде възможност да общувам чрез средствата на музиката с моите съвременници. Добре. И да свиря на една сцена с музиканти от различните жанрове. Добре, чувам последно време, че ти пишеш музика за симфоничен оркестър и кавал. Това не е ли малко странно съчетание? Да, имало опити и преди мен да се пишат такива произведения. Например, Филип Кутев е писал такова произведение. Също Александър Йосифов беше впечатлен от присъствието на кавала в българската култура и в моите ръце и написа един концерт за кавал и струнен оркестър. Не, напълно нормално. Как премина твоето обучение? Смисъл на сръчност, на можене, на развитието на дарбата? Таланта, той няма форма, няма посока. Той е този огън, който всеки притежава. И, значи, всяка вече огнището зависи ти какво огнище ще направиш и къде ще поставиш този огън. И вече съчките, които трябва да мяташ, за да гори дълго този огън. Нали, някои казват се раждат с дарба, божа дарба да свири, да пее. Наистина има нещо такова. Ако в твоите предци, при това е отработено в тази посока, в артистична или музикална, и ти стъпваш вече на готова информация, оттам нататък можеш да доразвиеш това. Младите днес искат веднага и на секундата да се доберат до успеха. Какво би им препоръчал? Ами, чудесно. Успехът е голяма съблазън. И колкото по-бързо, по-добре. Е, добре, ама някой много бързат. Бързата работа, виж, то зависи от публиката. Ако ти от си... публиката? Да, публиката, ако консумира полуфабрикати, защо не? Да, бързо давай. Се става, давай. Да. Но ако публиката разбира от култура, от традиция, от така дълбоки неща, нали, тя няма да отиде в Макдоналдс, аз ще те отиде в... Имаме вече в София много хубави ресторанти. Да, има. И да седне и да се почувства, нали, на истинска трапеза. Добре. Има ли напрежение между тебе и младите изпълнители в твоя бранш в момента? Ами, напрежението по-скоро мисля, че от тяхна страна. Да. Не от моя страна, защото аз винаги съм стимулирал младите. Аз ги наблюдавам и виждам тяхното развитие. И им помагам, ако те имат нужда от това. Но при някои млади, например, усещам, че напрежението им прераства в желанието да не съществувам. Мисля, че те разбирам. Най-опасното нещо в изкуството, това е униформата. Унификацията. Ти имаш свой собствен стил,
собствено лице. Каква е цената? Как постигна именно това нещо? Ти си различен. Слава Богу, слава Богу. Аз съм мечтал да бъда различен и свободен и единствено това ме движи. Не съм преднамерено по-късно различен. Аз развивам моя свят и го показвам на хората и апелирам към това, защото по този начин, когато имаме различни личности, така е по-богата нашата култура. Иначе униформата е чудесно прикритие също. Това е рутина. Има и полезни качества униформата. Това означава сериозен труд или така за определени функции има значение да обличаш униформата. Аз понякога умишлено обличам и униформа. Зависи от сцената, от публиката. Но колкото повече различни личности, оригинали имаме, толкова по-добре. Интервю казваш, обичам естествените, простите неща. Например? Например, това, което е около нас, когато излезем извън местата, пипнати от човек. Mm-hmm. Там са естествените и прости, божествени неща. Там, където Господ е пипал, там е. Да. Едвард, ти ходиш ли сред природата? Така, на покоряваш ли върхове разни? Да, обичам да ходя на море всяка година, на планина. Обичам, като че ли все повече ми се ходи по планините. Mm-hmm. Екзалтираме природата. Пречистване, защото в едни такива големи градове, в които ние живеем или в които пътуваме и работим, те са наситени с доста изкривени човешки вибрации и малко или много ти попиваш от тях и се деформираш, ставаш като другите. Ходенето по Балканите, по Балкана, по реки, морета, имаме тук шубраци, какви ли не. Това е едно очистване от тия вибрации. Може ли с изкуството, което ти правиш в момента, да се живее нормално в България? Не може. Абсурд, да. Абсурд. Да. България, то какво може да се живее, само с лъжа и измама. Мисля, че това е царството на лъжата и измамата тук в България. Аз не знам как ще се оправим. Uh-huh.
Аз се занимавам с музика и аз правя тая музика, която мисля, че е адекватна за България и тя може да бъде интересна извън България. И аз се прехранвам и храня семейството си именно с моите концерти, които са извън България. Много рядко свира в България. Наистина благодаря на всички тия, които ме канят да свира на техните сцени. Но не може с 5-6 концерта на година да си реша проблема. Салвадор Дали казва: не се страхувай от съвършенството. То е недостижимо. Къде е твоя коментар? Точно така. Няма край. Да. Значи, човек се труди цял живот, за да изгради съвършенство, да се докосне до съвършенство. Той да бъде по-съвършен, да се очисти от атавизмите си, от несъвършенството, да достигне божественото. Но то няма край. Ние сме дребни душици, които може би се готвят за следващия живот. Аз не знам, ако има така. Да, бе, съвършенството е недостижимо, бе, човек трябва да опита да го достигне все пак, нали? Добре, екстра. Браво. Благодаря ти най-сърдечно.